Здравейте, това е демонстрация на новата техника на Телепластелин. Това, което виждате на вашите екрани, е микрофон Rode NTG4. Това е микрофон пушка, който има много добри характеристики, които са идеални за заснемане на видеопродукция, както и на глас, като се отстранява голяма част от шума, който може да чувате. Сега го изваждаме, за да може да го видите. Той ще ни свърши много работа за нещата, които ние трябва да заснемаме. Както и да правим интервюта с хора на улиците. Това са част от проектните ни предложения. Така че този микрофон ще бъде доста полезен за тази гледна точка. Втората така много приятна придобивка, която имаме вече в ателието, е този Atem Mini Pro. Това е пулт, с който на живите връзки, които правим от ателието, и живите излъчвания, може да управлява до 4 камери, включени едновременно, както и да излъчва директно в стрим платформите YouTube и Facebook, като има изходи и за двете едновременно. Виждате HDMI Out и USB Out, които са два изхода, следователно може да се пуснат към два различни лаптопа. Има връзка за два микрофона и 4 камери. Това нещо ще е доста полезно дори за представлението Inferno, което ми предстои да се играе през месец май, както и за Джобен фестивал. Има много ефекти, има много преливки, неща, които всъщност се правят много сложно през OBS, всъщност са автоматизирани в този прекрасен пулт и се надяваме да ни свърши страхотна работа. Ще си го пазим и ползваме с кеф. Това беше за сега от нас. Ще се включим с следващите ни покупки и ново придобивки в ателието. Благодарим ви!